Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Никола Недялков пита, защо братя Шумахер никога не са били съотборници и какво щеше да стане, ако бяха се събрали, примерно, в отбора на Ферари. Ми не са били съотборници по много причини. Първо, защото Ралф Шумахер в най-малка степен дължи кариерата си, дължи развитието на своя успех във Формула 1 на това, което преди него постигна брат му, защото Ралф беше по-малкият брат на Михаел. Много трудно бихме могли да си ги представим в един отбор по много причини. Първо, че по никакъв начин нямаше как двамата да бъдат събрани в един екип, който да каже на Ралф, че трябва да стои на втори план зад Михаел, което пък Михаел щеше да пожелая. И Ферари нямаха интерес от подобно развитие. И от маркетингова гледна точка, нали, винаги има националността, има значение, пазарите и всичко останало. Съвняването на двамата също в един и същи отбор не би било, как да кажа, не би било добро за отбора, защото скоростта им, начинът им на работа беше различен. Просто не си мисля, че изобщо е стоял подобен въпрос. В крайна сметка Михаел винаги имаше право върху така писано или написано, няма значение, но имаше влияние върху избора на втория пилот във Ферари. Така че аз честно казано не виждам по какъв начин биха могли да бъдат съотборници, а и чисто спортно, според мен, Ралф не би искал да се постави в позицията, която бяха, да речем, Рубенс Барикело или Маса дори в някакъв период от време, макар и за малко. Така че наистина не ми се вижда резонно. Ралф беше доста амбициозен, доста по-амбициозен, отколкото хората смятаха. Много хора смятат, че имаше много талант в него, но беше различен от Михаел и аз никога не съм могъл да си ги представя в един отбор. А що се отнася до това, какво можеше да стане на пистата? Спомням си един старт на Нюрбургринг, в който Михаел така притисна Ралф до стената, че всички просто бяха шокирани от това до каква степен той е решен да спечели, да натиска, да побеждава дори собствения си брат и не мисля, че щеше да е добра идея някой да приеме двамата в един и същи екип. Просто защото те бяха такива хора, които не можеш да събереш. Това не е Уилсън Фитипалди и Емерсон Фитипалди. И това са доста различни хора. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.